Нещо Носов. За господин Ломоносов. Започвам песента на Никола с Никола, който не е карал даже и една кола, но въпреки това е спец по колелата. Аз викам стига с тая нарка и кока-кола, ами взимай да отваряш даунхил байк школа, че да изкараш поне пара, защото ще ти трябва, ако искаш да имаш жена или Камила, на която да и викаш мила. Купи си Сузуки Свифта, за да може като вдигаш куки да вдига 300. Никола, брато, не знам какви песни искаш да ти правя, обаче никой в мен няма, йоу. Мазнала но, караш балканче и се кефиш на трабанче. Бягството от куките, твоята най-добра история. Когато те свалиха на земята, не осъзна колко те наебаха. Никола, дете на природата или просто Филимонов, едно и също е за мен. Толкова време цъкаш билярд, все още си същия тапак. Биричка ми пиеш, ама винаги повръщаш. Докато писах това, осъзнах, че главата ми е празна. 15 лета ти държа, бате, с това тук се изпращам. Удари 20, брат, моля, осъзнай се. Като почнеш да лафиш, всички викат трай, бе. 1,60 м, педе човек, лакът момче, бири каше, шепавка нарга сте. Колелото 15к, лапа кът свиня, издрайфва тънки дебели черва. Не, Никола, няма как. На билярда слабака, розовата слушалка, ева оба педалка, мисля, че някой ще го чака. Първа бира, нокаутира от 1 до 10, кук му изсира от ползата, да се напива, щеката му изглежда крива. Колелото му замира, скота джия, чикиджия. Личницата има сила, хора, има ли туалетна хартия? Шапка, очила, твърде колонката, не го е без за климата. Скъси гащи и през зимата, профизик, прокомик, на лостовете беше твоя пик. Май си помисли за Айнщайн и стана много велик. Научи ли английски? Сък май дик. Да знаеш от мене, Илон Мъск е смешник. Само за протокола, мъжки ли ти е пола, ком са гола вода, за много години пола. Никола, време ти е да спреш тревата, че на обор ти смърди устата. Да не влезеш пак в войната и да трябва от ареста да те вади адвоката. Влиза в клуба, ходи прав под масата, да но след тази песен да не скочи от терасата. Добър е на билярд, трябва да му го призная, но не съм дошъл тук за да го хваля. На живо го е срам, жени да заговаря, ама не спира да ги спами в инстаграма. Никоя не иска да му отговаря, само на син всяка го оставя. Чужд език не знае, с Google си превежда, само се оправдава, защо с гадже не се урежда. Стига като обране време се оглежда и покани някоя мацка на първа среща.